Петър Величков, който вече е в студиото с една тема с продължение Яна Язова и нейните съграждани от Лом. Петър, ти беше много въодушевен от честването на 90-та годишнина на тази писателка в Лом и реакцията на нейните съграждани. Какво всъщност най-силно те впечатли от честването, което проведоха в Лом? Аз все се надявах, че родния град на Яна Язова ще се сети за нея, защото има една стара проговорка, че никой не е пророк в собствената си страна. И затова, когато получих една много хубава покана, която ще я покажа дори. Да, кои бяха организаторите на честването? Организаторите са общината в Лом, Централния държавен архив, Държавния архив в Монтана, но най-вече читалище Постоянство и Историческият музей. И бях много изненадан, че просто събитието беше организирано по-добре като че ли дори от София. Значи там я тачат, там я познават. Ти си спомням, че беше скептик дали достатъчно я познават тази писателка в родния град. Какво установи там на място? На място установих, че досега са я познавали по-малко хора. Може би някои от тях дори са я виждали, когато тя е ходила в Лом, като малки деца, и не са я забравили. Но другото беше интересно, защото в Историческия музей, в една много хубава сграда, всичко запазено по нея, нищо няма ново сложено, нито като врати, нито като прозорци. Там беше организирана една много хубава изложба със съдействието на Централния държавен архив и всъщност най-хубавите снимки на Яна Язова бяха показани за пръв път на стена. Сега е момента да благодаря на колегите от Евроком Лом, които предоставиха документален материал. Вие ще го видите заедно с нас, уважаеми зрители. Известна с името Яна Язова, дадено и от човека, който я открива и оценява нейната творческа дарба, професор Александър Балабанов. На Яна Язова, една важна личност за българската култура и литература. За нас, жителите на град Лом, това събитие има по-особено значение, тъй като Яна Язова се нарежда сред плеядата значими творци, родени или работили в нашия град. Сигурно си бил особено щастлив след тези 18 години, които посвети на творчеството на Яна Язова, да можеш да присъстваш на запознанството всъщност на нейните съграждани със самата нея. Да, само чудо по време на изложбата. Тук кадрите показваха някакъв ранен момент от нея, но в един момент цялата зала беше притъпкана и само се чуваше, тя си е наша, тя си е ломчанка. И мен повече ми развълнува това, че втората част от тържеството, което се състоява самото читалище, ние видяхме и част от него. Точно в този салон Яна Язова през 30-те години е рецитирала своите стихове. И
бях много изненадан, защото това тържество продължи около час някъде, през което аз разказах за нея. Но след това, още около половин час, почти всеки човек от салона дойде да ме попита нещо, да разкаже и той нещо и така. Излязоха и някои други неща, които трябваше да се отиде в Лон, за да се видят, че ги е имало и че съществували и че някой помни за тях все още. Това означава, че твоите изследвания върху творчеството и живота на Яна Язова съвсем не са приключили, а продължават, така ли да разбирам, щом като са излезли нови и нови данни? Излязоха нови данни и просто се оказа, че физическият прототип на нейния герой Богомил Дионисов от първия роман Анна Диогенова е лончанин, е известен тамошен адвокат, казва се Страхил Каменов. Това излезе по време на това, а пък сега искам да кажа, че съвсем наскоро, другата седмица в сряда, този роман Анна Диогенова излиза отново и той за пръв път ще се появи на панира на книгата и ще бъде отново издаден от Весела Люцканова. Така че първите, които ще го прочитат наново, ще бъдат тези, които са отишли на поредния панаир на книгата. А освен Яна Язова, твоето внимание на изследовател къде се насочва? През тази година просто няма време за никакво друго насочване в други посоки. Просто след Александър Македонски сега направи Анна Диогенова и има една драма Селян Щърка, която тя трябва да излезе, има и други неща и просто не остава време. Пък и мисля, че Яна Язова е една доста значима авторка и се заслужава усилията. Още повече напоследък тя предизвиква голям интерес навсякъде в страната и в столицата.